Тук съм! Ето, намираме се тук в тази къща. Сега ще я видите. Тук живеят колегите, които работят с тях. За много голямо съжаление. Ето вижте къщата. Малко по-изтрушена, ама пак е нещо. Ето го и педалът са, който ще дойде, където вика да му иба майката. Ето идва. Той къде го водиш? Кажи нещо, Митко. Интернет. Давай, ще кача. За да видя цяла България. Ей, педал. Аз няма да идвам. Връщай го той, че ще ме дразни през цялото време. Връщай го, ще ме дразни. А доста ти правиш, ма? Не, Знаете къде има? ето магистралата вика. Остана къща. Виж го как е. Айде, връщай се. Чуваш ли, бе? Ей, какъв пушат си? Ау! Ти от 3,50 ще ми вземеш ли цигари? От 3,60 ли там, като видях? Да, цигаричко. Добре. Там, да, после казаха, ето, Джо, шишманка. да, има каза, ще кажеш ти, Марин, има един пари ще дава. Аз там не влизам. Ще бункър ще чакай. Давай, да. Беше ме точно тук, дали олакан жеттен, хемченис. И сме спяме на работа, каза Марин. Да. Ти ще закараш цигарите у вас. Няма. Снимаме ли? М? Снимам, да. Вчера, оте, телефона звънне. Кой да? Слушате ли? Да, що? Да. Да си правим марка. Ето го и другия колега. Не, Заминава с колелото.
Колега, може ли в по-близък план да го дадеш? По-близък кадър? Не мога. Не мога. Виж го как бяга сам. На магистралата отива! Ей, друго, успява няма да снимам. Педал такъв смотаняк. Ще станеш, пускай интернета, Галичо. Давай да види Кермен какво знае. Един мой човек да види Кермен. Ой, това как е Кермен? Ами Кермен бе, Кермен, какво да е? Ама името, Смотано село. ще пушиш името. Мгм. Ще ми никой. Че взете и това няма да взете и това на ще ми на работа, ще ми. Чуваш ли бе, педал? Ти не си педал. Бюджет ще ми. Ако такова се връщай, връщай се, няма смисъл да ме дразниш. Ти не си педал. Връщай се бе! Следвай, че тази бюджет няма. Батко, гладен съм! Батко, гладен съм! Ти не Ти го изтръси да и. Защото така съм го научил. Защото така съм го научил. Снимам. Виж как той е превъртян децата. Да. Дай малко такова цигарите на него и да върви. Ти на това ли ще вземеш? Татко ми ще вземе да върна. Ай, таман. Ще ти се и това каза на канера. Не. Ай, спяме бе! Нека му. Така му се пада. Става тук. В смисъл? Друг ли става от тебе? Обичаш? Има родители да се грижат за него. Аз не съм. Стига. Как ме отпушна? Ти ли бе? Бягай. Шибна един ретник и иди се отпочина. А? Ще отива ли? По-добре. Целият гол. Няма ли дрехи бе? Береш, нали? А? Тебе береш, викам, къде си стои. Става ли сте дънова, бе? Виж. Не. Не бе, защо? На малка са. Кое? Какво викаш? Магаре, Магарито ли? Какво е магарито? да. Какво е магарито? Магаре, бе. Какво няма? Магари бе. Някой панар. Ти не си капанар. Гоньо. Виж го, при мен така ли беше бе? Педал. Ти не си педал. А? Да идеш на коя? Да идеш на майка ти, на е работа. Да я ближиш. Ти да ближиш я. Аз имам на коя да ближа. Ясно ли ти е? Да теб ясно ли те е? Да. Мене ли ще спреш, бе? Аз имам на коя да ближа. На моята минка. Навръщане ще се запозная с нея, тя е тука. Чай ти дам пари да вземеш цигари. Дай, бе. Колко сега? Чакай. Една кутия. Ей! Чувай. А? Една кутия. Ще отиваш. Такъв педал. Чуваш ли? Педал. Отивай при майка ти. Отивай при майка ти. Не бе. Отивай бе.
Стига, че хората тук ни гледат, бягай. Дай гледат! Давай, върви. Чакам. Ти, ако ме удариш и аз ще те ударя. Отиди и се оплачи след това на майка ти. Каквото искаш. Мен не ме е страх. Стига. Мен не ме е страх. Стига ти казвам. Заключено ли е? А? О, хубаво става. Ама затворено ли е? Да. Айде от Хубаво става. Оха. Ами, след това. Телефона в джоба на нито. След това навръщам. Ще чупиш телефона, хайде. Чупам. Той достатъчно го почупи таблета. Чупам. Ръста вика, ще дойда вика. На Христа. Какво на Христо вика? Ще дойда вика. Той вика, не, вика. Не, работа вика. И къде ще пием кафе? Там, къде спиш? На жълтото барче. Там ли? Къде искаш ти? Не знам къде. Ей, Къса... Близо. И се спиш. на огонь. На беда. Любим беда. Ей, ки ста... Сега като се върна, отивам у вас и се оплача на майка ти. Ако тя ни те удари, аз ще ударя нея и ще ударя и тебе. Ага, да видим. Да видим как ще стане. Преди на...